Продължаваме решаването на задачи от основни построения. Задача 24. Да се построи отсечка Хикс равна на корен квадратен от А квадрат плюс Б квадрат. Тук се забелязва, че това е Питагоровата теорема и Хикс се явява хипотенуза в правоъгълен триъгълник с страни А и Б. Имаме две отсечки АБ и CD е равно на А и на Б. Построяваме произволна права. От Е издигаме перпендикуляр. И нанасяме АБ върху права хаш. Е хаш равно на АБ. И CD върху права И. Търсената отсечка Хикс е равна на J хаш.